Абсолютно сме готови. Ние, Българската асоциация за здраве и фитнес, предложи на министъра на спорта мерките, които в общи линии бяха приети. Тези мерки са разпространени, те се спазват от всичките членове на асоциацията и абсолютно сме готови да приемеме хора. Стотици са в София, в цялата страна са може би над 1000. Очаквам да има много малко хора. Искам да подчертая, че за тези 2 месеца ние сме най-губещия бранш, защото нямахме никаква нулева възможност имахме да генерираме някакви приходи. Разходите си фърчаха, разходите, което е дори за съкръщаване на хора, за задържане на хора, стари сметки за режийни, получаваме фактурите на наемодателите, значи разходите са ни големи и при отваряне те продължават и разходи. В никакъв случай няма да достигнем до критичната маса хора, които да ни позволят поне да сме на break-even, т.е. да сме на нулата. Ние трябва да е ясно на всички хора, че фитнесите работят, за да осигуряват здраве на хората, но ние ще губиме месеци наред при отворени зали. Във връзка с това, тъй като смятаме, че имаме много важна социална роля за възстановяване здравето на нацията, особено в тази епидемиологична обстановка, смятаме, че държавата трябва да ни подкрепи, имаме ясни искания, най-важното, което е за намалянето на ДДС. И това не следваме другите примери от другите браншове. Ние това искане сме го връчили на министъра на спорта още преди 2 седмици, но то не получи публичност по обясними причини. Искаме намаляването на ДДС определено. Също искаме за безвъзмездна държавна помощ в размер на средномесечен приход, който е деклариран в документите за 2018 година. В нашия бранш има много малки зали, има и много по-големи зали. То много може да варира от няколко хиляди лева до стотици хиляди лева. Искаме за неопределен срок от време, т.е. да не е антикризисна мярка, искаме намаление на ДДС от 20% да стане на 9%. Освен това искаме безвъзмездна държавна помощ за целия бранш, която да бъде в размера на едномесечен среден приход от декларения доход за 2018 година. Защо от 2018? Защото просто някои колеги не са готови с отчетите за 2019 година. И смятаме, че особено в тази обстановка трябва да се отчете, че е много по-важно да работим върху профилактиката на здравето, отколкото в здравеопазването се грижим вече за болни хора. Ние не искаме хората да стигат до болниците и да натоварят здравната система. Ходете на фитнес, за да можете да бъдете здрави и да не натоварваме здравната система. Искаме среща също с финансовия министър, искаме среща с господин премиера, за да обясним нашите аргументи, които са доста дълги и доста основателни. Искаме да изложим нашите искания, искаме среща. За съжаление, много трудно хората приемат това неглижиране на нашите проблеми и много хора в бранша са склонни на протести, за да постигнем нашите искания. Трябва да го заявя.